Художничката Милена Велчева озаглавява своята изложба «Преображение процес». В нея прониква темата за вечното, непреходното и смисъла на човешкото съществуване. Източник на вдъхновение са исторически и библейски текстове. В изложбата могат да се видят картини от свети места. Върху платната са нарисувани български манастири, но и такива от Русия, Румъния, Гърция, Северна Македония, Тон. Куратор на изложбата е величкият епископ Сионий. И както почитаме пречистата Богородица, която на три годинки беше въведена в храма и от тогава до ден днешен тя въвежда всички нас в храма чрез своя пребожествен син, така да се насладим и на тази благодатна радост, на високите таланти, които Бог е дал на Милена и чрез която ние се допираме по-близо и по-близо до Божественото и то в неговата изискана и чиста битност на преображението. На този постоянен процес, който възражда, освещава, благославя и въздига нашите души и сърца към Бога. Чрез картините си художничката Милена Велчева разяснява великата идея на преображението, която цели нашето собствено преобразяване и уточнява, че това е възможно чрез укрепване на желанието да живеем духовно и да мечтаем за усъвършенстването на разума. Част от този път е да осъзнаем и живеем като същества, които имат пред себе си далечни хоризонти. Работата ми като художник е път самотен, безкраен, щастлив с емоционални взривове и радост от творческия процес. Мъчителен, стързаещи съмнения и въпроси. Рисуването търся най-важното за мен – да пресъздам духа и емоционалната същност на своето вълнение и идея, за да бъда изцяло откровенна както със себе си, така и с всички. Изложбата «Преображение процес» внушава големи православни идеи. Тя представлява съвременен подход за разкриване на православната духовност, която е открита към света, времето и вечността. Картините са нарисувани с пастелна техника и са богато наситени с цветове. Художничката пояснява, че по този начин подсилва възприятието и емоционалността. Така наблюдателят се откъсва от реалното и попада в един паралелен свят, където се среща с духовното.